Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите гривни. Значи, в едното пакетче бяха половината ластици и 11 кукички и едно такова нещо, с което ще примясате ластици. Ето другото пакетче още не съм го отворила, но тези няма да ни трябват. Така. Ще взема само едната кукичка и тези малки закачалки. Обяснявам как ще се правят гривни. Първо си избирате няколко цвята и си ги разпределяте. Нали? Може са от 5 до 2-3 цвята. И може да си ги избирате, да си ги слагате, да си ги отделяте. Но аз предпочитам да си ги правя шарени и да си ги взимам така, каквато ми падне. Първо, слагате на средния пръст ластичка и я прекарвате като смуца. Ето. След това я бутате малко надолу. Слагате друга ластика. И по същия начин слагате още една ластика. Няма значение какъв цвят ластика ще е. Просто, когато нанижвате, ето ластиците трябва да са 3. Ето. 3 ластика. След това взимате кукичката и тази първата част трябва да я вземете с кукичката и да я прикарате над пръста. След това взимате същата долната ластичка и също я прикарвате през пръста. Така. След това слагате следващия ластик и така. Ето, взимаш, премяташ. Взимаш, премяташ. На тези последните два ластика тук, по-скоро първия ластик има два края. Тя ги хващам с куката и ги нанезвам на безимения и на котрето. След това взимам една кукичка, ето виждате, и я закачам ето тук, на края на гривната. И го махам от пръстите и остават пак само тези двата пръста. След това пак слагам ластичка. И взимам и премятам. Взимам и премятам. И ето виждате как се получава. И продължавам да взимам друга ластичка. Тези ги бутам надолу, за да не се извадят, защото когато се извадят, много трудно се пъхат на същите места, но както да е. Ако ги извадите, много трудно ще ги пъхате, затова гледайте много да не ги вадите. И така, продължаваме да слагаме, докато накрая не направим гривна. Ето това сега е третинката от гривната. Тъй гривните се разтягат, затова да я направите по-малка няма проблем, защото с една дума няма проблем. И ето, пак превъртате на осмица и слагате.
Превъртате и слагате. Превъртате и слагате. Ако го правите с 3 цвята ластици, какъвто ластик преметните, такъв ластик слагате. Говорим за цветовете на. И така долу-горе една гривна става за около 5 минути, но пък иначе стават много готини. Ето вижте. Ето. И така нататък. Продължавате. Ако пък си търсите ластите и не сте ги разделили, гривната може да стане за около 5 минути, но аз е така неволно си ги взимам. Ето. Слагам, хващам, примятам и пускам. Трябва винаги да сте ластика, когато преметнете един, да остават 2. И пак слагате. Ето. Това не е чак толкова трудно, но пак става готино. И така нататък. Сега, понеже мен не ми се плете много, аз ще ви покажа как да го завършите. Но когато премервате си го на ръката, слагате го и така нататък. Когато искате да завършите, ето, фащате с кукичката от едната страна ластиците. Ето. И го слагат, мушкате си пръста тук. На мястото на кукичката си мушкате пръста. Ето. Нещо средния слагате на палята. Така, след това другите ластици слагаме на палята. С една дума, всичките ластици трябва да останат само 2 ластика. И като ги преметните на палеца. Трябва да са всичките. След това взимате кукичката и ги взимате всичките ластици. Ето. И ги мушкате на средния пръст. Ето. След това кукичката, както е закачена, я мушкате на всичките ластици. Ето. Опа. Ето и се получава гривна, понеже мене ме мързи да правя цяла гривна. Аз направих пръстен. Значи от това може да направите гердани, гривни, пръстени, всякакви работи. Само каквото ви хрумне. Може да правите всякакви работи. Ето в едното пакетче, пак казвам, ето го, дават кукички. Една такава голяма кукичка за качалка. И някъде тези ластици тук. Ето така. Може да има двуцветни, може да има трицветни, може да има с 4 цвята, с 5, с 6, с 7. Но ето както виждате, моите са с 2 цвята. Черно и червено, жълто и оранжево, зелено и оранжево, розово и лилаво, черно и розово, синьо и бяло, лилаво и зелено и така нататък. Черно и зелено. Няма смисъл в ластиците. Ластиците може всякакви, обаче има ластици, които са много тънки и много дебели. Значи по-добре е да си вземете по-дебел ластик, защото ето, виждате,
този е трънък. А пък този вижте колко е дебел. Нали? Абе, с една дума направихме си няколко гривнички. Аз съм си правила много гривни, но вече поне сигурно имам 20-30 гривни. Сега ще ви ги покажа. Така. Намерих само тази. И... Чекайте само един момент. И намерих тази. Тази ми беше първата, която бях направила. Тази и тази. Значи няма значение какви са гривните, дали има смисъл в тях, дали правилно сте подредили ластиците, дали се съчетават цветовете, дали могат да се съчетаят, както казах преди малко. От тях може да се правите всякакви работи, но за сега съм направила само тези. Чао от мен!